Деньги? Пуща в тебя. Не, имаш ли голям пръст? Не, много голям. Привет, Андрей. Добре, да. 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 Ама има ли пръст? Ти помниш като нагони, но и ти бяха нагони, като дай нататък. Подържи, бе. Назад ти ето ли може да бе? Кажи Боже, назад ли, това ще се засили? Ого, нова каска, баян двойне. Трябва да изчерпи.